Здравейте хора, тук ще играем малко League of Legends на ранкет отбор. Сега почнем да играме. Един приятел ти за до едно място, аз му сега ще няма много събави, убеден съм. Ало? Аре, почнахме да снимаме. Опс, бъркайте. Аре, ти си бъркал, почва да играеш. В момента сняга ли? Не, базик. Много як стила, бе. Думайте! Че аз думам. Думаме. И не си не стъпи пак тишина. Охо, те са отдолу и тримата. Видя се как се отърва брутално. По-добре са рекални. А не, бе. Маура, отърва са брутално. Чай, аз да не такова чи. Седи си При под мен кула. може да не е отървала. При тебе никой няма да се отървеш. И това дай го заснех, са по-ще ги покажа, видите какво значи брутално отърване. Добре, бе, няма ли да пускаш това? Кое? Ама аз съм пуснал. Говорите с кодови имена, ние сме тайни агенти. Да, бе. О, аз забравих това. Хубаво се сетиш. Чат пада да се сещаш. Аз се сещам, ти не се притеснявам. Аз се притеснявам за тебе. Спокойно. Не. Ама какво Бай. направи, бе? Аз тъкмо да го убия и то ми пусна такова и са хелна и умрях. Ам ти едва ли ще мога го убиеш. Човек, това е ранкет, не дей се базикай. Добре, аре спирам. Не им се казвам да не са толкова самохвалите. Ам като сме добри, какво да правим? Добри сте. Аба, аз ще си опеят. Наварен да и рипкай, че са... Накосам се за них. Фу? Да си взема малко Magic Resist. Да, бе, няма да е хубаво. Да, няма да е лошо. Първо пови си при да говориш. Аз мисля. Кога? Сега. Те отиват да правят това. Ей, Лево, не идват при тебе. А, Те са доста добри, внимавайте. да, знам. Не, правят това, какво да правя? Атакувай да е. Давай. Абе, що не ги атакуваш? Абе, да ме убият! Виж какви са добри! Аре де, атакувайте ги. Пускайте магийки, работи. Пуснали сме то да не е... Трети левел сме, мавра, са пак. Аз съм втори, бе. Мога да виждаш, хубаво. Ние с левел сме трети. Защото аз бях такова. Кодови имена. Нали сме тайни агенти, бе? Тани, агенти и фурки. Аре да трепни тая, бързо. Да, бе, под кула ще отрепим. А, С не, тия бе. прота. И прота, бе, стига, бе, прота. Избират има, които не сме такова. На равни шансове. Ама Леон яко са излага. Ще най-много ще трябва фокус, ще се опее Малфайт, да се пускаш улта. Защото Малфайт може да ти контри това, ако не го учи. Абе, то нали му е ясно, че го виждаме? Де го знаеш, мой ясно. Май ще играем тимфайт. Някакъв дурес не знае.
Ренгар изчезна безследно. Ренгар работа. Отивам. Аз го мога, Ренго. Не го можеш, ти не мога да соло никой. Ти се пасено можеш. Ама как, аз съм сапорта. Вижте как се взима фарм. Няма да ги вземи. Вари вземи това, ще взема другото. Мавра, много си зле човек. Това. Абе, Леон да го оставя да умре, бе. Много ясно. За какво не скачате, бе? Аз едно не скачам. Аз съм взел това за movement speed. Мавра, още една такава атака и ги правим. Ще фокус е малфайт, първо. Чакайте ми заради магиите, че няма магии. Аре, Давайте! добре, бе. Видях ти как се прави, момчета и момичета. Които гледат. Да. И изобщо дали ще гледат, ама хайде. Как няма да гледа? Бега оттам, бе! Не, давай! Леоне, ти си на ход. Помогни му на Ицо. Идвам. Бегай, Ицо, бе! Бегай, брат. Аз съм про, бе! Това беше брутално. Ама не жал го да снима наоколо. Пубе, мавра! Ти какво очакваш? Хората трябва да се учат как да играят от мен. Оле-ле! Точно от тебе ще се учат. От мене може бия, ама от тебе се. Какво? Избягаха ли? Нали ние научихме фейкър, бе. Как? Хубаво чудиш на частни уроци. Много обича да яде суши, ама му казвам, че ядеш малко телешко. Си спа суши. На кой думаше? На фейка. Нали, Ицо, нали научихме фейкър, бе, как да играе. Да. А то нещо не забрави. Стана най-добрия в целия свят и ми забрави. А. Трябва му падам покажа едно в една. Да! Дай сега! Дай за ми дам. Ренго! Очакай малко ти напред. Мавра, не мога да дора толкова бързо. Това е То слухна. ти ще правят контратак. Да, знам, че направи, затова са предпазвам. Бързо. Ето го. Аре, Дай на идвайте. Марта. Е, това си Браво, ка базик, бе! бе. Кой е най-добрият сапорт, а? Ти си, бе, айде. Лайк, какво ги сторихме? Ни дадахме да дишат. Кулата Левоне! Левоне! Чакай, бе, трябва да смяйте ме, бе. То не става така с пръсти, само кула да трепиш. Много ясно. То миньоните почват кулите, пак не Та само. пълен нова, бе. Гледай, 5 лева още. Кой бе? Се опея. Аз ли? Касиопеята. Аз съм седми. Аз съм сапорт. Аз съм шести. Той другите са пети. О, не, Ренгър заключва ултара.
Ицо, седи близо нас. Аз отивам на бота. Добре. Това ако може да се каже бот обаче, ама хай. Добре, бе. Как ми го блокирах? Аре, бързо за Малфайт. 5 лева. Ицо, Убихте ли, бе? Ще как няма да убиеме. Аре, давай. С Левон сториха бързо. Идвам! Бегай оттам, бегай, бегай, бегай. Ицо, мини отдолу, атка. Да взема хила. Ти си като тебе да фокус на тази, ще мъча да скочи пред тях. Сега. Аз ще му... Дайте! Always for the Masio! Опа, утна грешня. Карай, сега, ако пусне твоя ут, Леоне, ти директно ги утрай. Дайте под кула. Танквам. Бегай оттам. Сори, Леоне, ама нямаш как. Да, бе, знам. Виж, че аз съм наврегал в кулата. Те ще как се пее сами трипи. Ако дойде случайно, бързо ти ги от трипи. Давай. Давай. Ма няма да мога. Давай, не. Ама какво То чакаш, бе? султна. Ма то султна! То сега се излекува. Бега оттам, да не ти трепят. Аз така, Леоне. Мини така и пришни. Давай, няма как да ти трепи. Какво ти сториха, бе? Ам този те ми рипка трима. Бегайте оттам. Бегай, бе! Добре, бе. Добре, момчета. Хора, гледайте се, учете от нас. Ще трябва да даме не се фидат, бързо ги пушнем. Ще един кил малко го направи брутално. Тъпо. Трябваше им самиятам така. Ялате сега, идвайте с мене. Ще мъчи се едно пушваме, пък ще ги заобиколиме. Чайте размахвала. Ай, тук алтара да Ти взема. си при мамката, атка. Аз стоям за ултара, вие са над който. Ама какво правиш, бе? Идвам! Да ги подмамя. Аз стоям за ултара, чакайте. Де дава Реджейн. Идва зад... Един е отиди при тебе. Да, дойде. Ай, другите идват, бягам там. О, фак! Бягам там. Давайте сега. Да. За ултара всичките бързо. Това вижте какво бързо се прави. Аре, Да вземем другия ултар. пай се. Бързо за ултарите. Аз ще пая кула. Ви се връщайте, аз ще пая кулата. Аз идвам, бе. Добре. Върви малко на топа, Леон. Да, бе, отивам. Тук върви. Аре, те са пробваме това. Виж минимумите, виж какво правят. Това как ми влиза под кожата с това. Ще трябва да ги биме. А не, бе. Бегай оттам! Бегай, бегай! Не, как да дам? То ма 1000 стъна изядах. Ай, Леоне, яла, че тебе ще скочи сега на тебе. Бегай оттам.
Оле. Ой, сподава си я. О, браво тим, браво миньони. Готови сте? Какво? Ми вземи му я. Къде отидаха, бе? Не отида за барон. Те не могат. Не знам. Аз ще отида да проверя. Искате ли да танцуваме около него? Ето и къде са, бягай. Назад. Идвам. И Ренкар лутна. Дойде ли, аз си изкачвам. Дайте. Давайте! Давайте! Отрупите тая. Вземи си малко мажи кризите. Идвам сега. Ма изклахме ги, бе, момци. Чакай, ела. Да си мислят, че го правим. Гледай. Леона, гледай. Но що се оглежда, вижте. Нещо не става. Този път ми става, ама вчера стана. Бегат там. О, заключват ултарите. То го заключиха. Да, но той няма го заключат. Яла тук бъде с нас, да ни изкочат. Пратни коп, ще ни вземат. Пускай! Дай трипъл. Аре се дай да ги пушваме. Дайте. Не се рекава, Ицо, давай. Тя кулата, Давай, аз се танквам. танкам. Саренда! Ей, това най-бързото виктори, който съм виждал. Good job. Видяхте хора как се играе на ранкет. Подбор. Да. Обаче отбора си е доста добър, да си признаем. Това е сега, че не е станало снимането. А, не бе.